Бой в парламента, патриотите стигнаха до физически сблъсък. Малко по-късно партньорите във властта се събраха при премиера, за да изгладят различията помежду си. След среща Бойко Борисов обяви, че коалицията е стабилна, защото, цитирам, всичко останало би означавало голям хаос. Горещият политически ден обобщаваме с Деница Суруджийска и Велина Сашева. Първо към скандала в парламента и Деница. Дени, слушаме те. Здравейте! След като в последните дни Атака и Националния фронт за спасение на България влязоха в директен сблъсък и си хвърляха обвинения в лобизъм, днес ударите продължиха в парламента буквално. Волен Сидеров обвини Валентин Касабов от партията на Валери Симеонов, че го е блъснал в общата им стая в парламента. Касабов на свой ред нарече обвиненията измислици. В крайна сметка се появи неочакван спасител в лицето на Веселин Марешки. Лидерът на Воля дотича с всичките си съпартийци в помощ на Волен Сидеров. Още за скандала сега. Казаха, че бият Волен, никой ми да го пазим. Виждал съм скачалата. Ден след задочните спорове между Волен Сидеров и Валентин Касабов от партията на Валери Симеонов, двамата се изправили един срещу друг в парламентарната стая на патриотите. Бутна ме, Бутна, защото е изнервен нещо, защото според мен се държи неадекватно. Той вчера говори някакви несъстоятелни неща. Аз съм председател на групата и избрал цялата група, включително от него. Ако той не ме смята за такъв, да напусне. Аз го приемам като рупор на Валери Симеонов. Самият Касабов отрече да е влизал в схватка с Сидеров. Ми няма да коментираме. Не ФСБ, не напуска нищо. Аз ако искам да го бутна, значи точно за 5 секунди ще бъде в състояние на нокдаун и нокаут. Но не искам да се заболявам, защото той за мен е непълноценен. Той е болен човек. И аз с болни хора ще сложа грях на душата, ако тръгна да му отговарям както трябва. Той трябва да излезе от тая група, след като не признава ръководството на групата, да си търси друга група или да си търси лекар, не знам. Ситуацията е спокойна, няма. Удряхте ли господин Сидеров днес? Това са последни измислици. На помощ на Волен Сидеров дотича лидерът на Воля Веселин Марешки. Някой е посегнал на Волен Сидеров и ние бяхме тръгнали да окажем помощ, да не го бият в парламента, но разбрах, че са се справили и без нас, но ако трябва, цялата група ще застанем пред стаята на Волен Сидеров и ще го браним. Срам за България, срам за българския патриотизъм и трябва да си ходят. И най-вече тези, които са в изпълнителната власт. Марешки осъди поведението на двамата обединени патриоти и с декларация от парламентарната трибуна. Въпреки вътрешните разногласия, от патриотичната коалиция му отговориха задружно. Ние искаме, като патриоти и родолюбци, толерантни хора, искаме да му се дава възможност да води заседанието на парламента. Благодаря ви. Такава беше ситуацията в парламента днес, ден преди депутатите да излязат в лятната си ваканция. Деница Суруджийска по водещата политическа тема. Благодарим.